се завръща с второ, още по-мащабно събитие, а именно Lava Bear Xmas Fest 2025! Първото коледно парти на Lava Bear, което ще се проведе на 13 декември в киноцентър Бояна, студио 12. А билети може да си купите през сайта на ивенти им, линкът е долу в описанието. Нека празнуваме Коледа заедно! Всеки билет включва достъп до първото коледно парти на Lava Bear отбора. Ще се запознаеш с всички нас, както и с мечока Lava Bear. а специален гост пристигащ чак от Лапландия ще бъде и самият дядо Коледа. Ще има снимки, автографи и специални подаръци за Коледа от Lava Bear. След фен срещата отново ви очаква Lava Bear Expo. С специални игри, щандове с коледни изненади и спортни надпревари. Lava Bear мърч магазина се завръща с гръм и трясък. С чисто нови ексклюзивни коледни дизайни, тениски, свичери и чаши. Така че още сега купи твоят билет през сайта на ивенти. И получаваш Достъп до коледното парти на Lava Bear.